отново, хора. Ако ви е интересна темата, надявам се да продължите да гледате. Днес ще ви покажа фигурките ми, нали, тези, които сама съм отцветила. И добре, нека да започваме. Първата е ето това слонче, което е... Ето го. Това от едно заведение. Май се казваше Тройката. Не знам. Тройката се казва. Ето. Това е от морето, от Равда. Ето го. Елза. Това кученце също е от морето, от Равда. Ето там. Така. Другото е ето тази кокошка. Тя също е от заведението. Ето, кокошка. И тук може да си сложиш великденско яйце. Това е една трутка, която е от заведението. Това е една мида, също от морето. Мида от морето. Другата е това кити, което е от морето. Не, това е от заведението, защото аз им бъщах за кити. Другото е ето тази катерица. От ледена епоха е много голяма. Тя също от морето. Другото е ето това рапанче. Вътре съм сложила няколко неща. Ето го. То също от морето. Другото е ето тази къща на смърфовете. Тя също е от морето. Ето това кити е от морето. Ето го. Това кити е от морето. Това е пате, на което също тук в яйцето или в черупката можете да сложите великденско яйце също. Другото е ето това пони. Ето го. Пони. И също от заведението. Патето е също от заведението. Другото е ето тази фигурка на Майнкрафт. Ето я. Тя също от заведението. Другата е ето тази рибка, която е от морето. Другото е ето това покемон. И е от заведението. И последното ми нещо е ето тази меца. Държи си малкото мече. И добре. Това беше всичко от мен, хора. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за мен. До скоро!